Здравейте, това са лигострумите от Бриколаж. Има и двуцветни. Ето. И това е двуцветно. Така. Сега започват последното от Бриколаж. Сега започват лигострумите от Golden Plants. Това представляват. На гол корен, мисля, че бяха. Ето ги. Така едно се е споминало. Но нищо не губиме надежда, може пък да прокара лятото пролета. Точно. Сега е последното от Golden Plants. И сега ви показвам 20 лигострума, най-последните от Разсадник Кирилови. Всеки сам да си прави изводите. Български производител. Каква е разликата? Ето ги. Погледнете. Всеки може да си стопира видеото на пауза и да разгледа растенията по-обстойно, как изглежда. Видеото не е спонсорирано от нито една от страните. Просто изказвам лични наблюдения, защото съм поръчвала от 3 различни места. Тоест от 2 съм поръчвала и от Кирилови съм поръчвала, от Golden Plants и другите директно си ги купих от Бриколаж. Тоест първите, които са и са шарени, което нали хубаво, че има и по-различни. Ето, гледайте. И последният. Това е.